Здравейте, дами и господа! Вие сте с Паралакса, аз съм Валентин Касабов. Големият въпрос и голямото чакане. Кога и как ще се направи правителство? И с кого? Няколко ще бъдат вариантите. ГЕРБ и БСП. Може би невъзможно. ГЕРБ, Патриотите и БСП. Ще видим. ГЕРБ, Патриотите, вероятно. ГЕРБ или с някои останалите, трудна работа. БСП и Патриотите, може би. Така или иначе, разговорите върват. Но, каквото и да решат големите сили или ГЕРБ, или БСП, патриотите са навсякъде, т.е. ние. Дори да правим правителство, преди това ще има една програма. Това е нашата програма. И най-вече това, което ние искаме да се изпълнява. А именно, първата точка е пенсиите. Втората точка е пак пенсиите. Третата точка и пак пенсиите. Оттам нататък идват битовата престъпност, тока, скачането на тока, цената на лекарствата, имигрантите и всички онези страшни неща, които сме говорили само преди седмица. Така че тази вечер ще говорим заедно с вас по тази тема. Да чуем и да видим колегите в София. Благодаря ви, колега Касабов. Пренасяме се в първо студио на телевизия СКАТ София. Чухме ви, колега Касабов, и аз така внимателно проследих вашите варианти, които дадахте за бъдещото правителство. Но аз трябва да кажа на нашите зрители, първо и най-важно нещо, това е оптимизма, доброто настроение и вярата в бъдещето. Защото виждате колко е хубаво времето, стопли се, майки с деца, бащи се разхождат из Борисовата градина, разхождат децата си, чувстват се щастливи. Предстоят прекрасни християнски български празници, Гергьов ден, Велик ден. Така че, както се казва, пролет пукна и ново правителство идва и нов парламент. Така че първото и най-важно нещо в това хубаво време е да бъдем оптимисти. Второ е съвсем спокойно и преднамерено да се взрем в това, което се случи на тези предсрочни парламентарни избори. А се случи това, че голямата идея на БСП, че видите ли ГЕРБ пропаднали, че ГЕРБ се губят, че няма отново да спечелят изборите, че Корнелия Нинова ги бие, че вотът за Румен Радев бил показал, че хората вече не желаят ГЕРБ, този балон се пукна и това твърдение се оказа неистинско. ГЕРБ отново победиха на предстоящите парламентарни избори, което е техна поредна победа над БСП. Макар и аз да забелязвам нещо хубаво в БСП, нещо, което ми хареса, а това е, че Корнелия Нинова се вслуша и в моите думи, и въобще и в разума, и започна да подменя така наречените стари кадри, вечни депутати и така нататък, хора, които по 20-25 години са в парламента, за което аз поздравявам Корнелия Нинова за това, че тя започна да подмладява кръвта на БСП. В крайна сметка, социалистическата идея в Европа и по целия свят има своето място. И наистина социалисти има и във Франция, в Италия и на други места, има и в България. Така че ако иска наистина Корнелия Нинова да успее да някога да победи ГЕРБ и някога отново социалистите да са първи, тя трябва да направи точно това. Една модерна, европейска, подмладена партия с млади хора да покаже вратата на тези възрастни 50, 60, 70 годишни депутати, вечните на банките, депутатските, които седяха и които сега роптават срещу нея.
Второто нещо, което мен ми направи впечатление, това беше до някъде злостната кампания срещу Корнелия Нинова и как привърженици на ГЕРБ и други партии постоянно я обругаваха, обиждаха, така доста грубо се отнасяха към нея, нещо, което на мен не ми хареса, защото в крайна сметка Корнелия Нинова е една българка и ние трябва да се отнасяме с уважение към българките и към българските жени като цяло. Първата неистина, която ви разкрих днес, това е, че видите ли, заради победата на Румен Радев на президентски избори, ГЕРБ отстъпвали своите позиции. Казах ви и за БСП няколко думи. А сега да кажем за патриотите. Първо, за пръв път патриотична сила става трета у нас, трета по сила, трета по мощ. До сега това място се вземаше от Движението за права и свободи. Но вече патриотите, обединени, заеха своето трето място и нещо повече. За пръв път в най-новата история на България, за последните 30-40 години и повече, ако смятаме социалистическия период за някаква демокрация с парламентаризъм, но аз смятам, че тогава нямаше парламентаризъм, както и де, за пръв път за последните 25 години има шанс и възможност да има патриотични министри и дори министър-председател. Така че това е нещо ново, нещо, което не е било досега. Имали сме царисти, министър-председатели и министри, имали сме социалисти, имали сме гербаджи, имали сме депесари за министри, но за пръв път в реалното управление на България може да влязат патриотите. Също така влезе една нова политическа формация, която се нарича Воля. Тя на мен лично ми допада и то най-вече с антикартелните и антимонополните послания, които са за по-евтини лекарства, за по-евтин бензин и така нататък. Ще видим какво ще направи тази политическа формация в парламента. И до тук. Това е другото нещо, което искам да обърнете внимание, скъпи зрители на телевизия СКАТ. Малък брой партии влязаха в това народно събрание. Малък брой. Само 5. Нека да си припомним, че в последното народно събрание имаше, ако не се лъжа, 7 формации или там някъде, без значение. Не влезаха много леви формации, АБВ, Движение 21, други подобни, не успяха. Не влязаха супер много десни формации, така наречените реформатори, които се разделиха и се раздробиха на такива малки парченца, че на човек да му стане направо жалко и мило, като ги гледа. Те станаха някъде към 4-5, как да го нарека, реплики или как, господин Цветков? Субекта, може би. Да, не, исках да кажа, че са като дрожите се размножават. Ага. Да. И самият техен вождизъм и техните желания, кой да си изкара по-голем привърженик на съдебната реформа у нас, ги доведе до техния крах, разбиване и самите те показаха десните формации, реформации, реформатори, Да, България, Нова република, те показаха, че не могат да се разберат помежду си. Те показаха, че нямат здравия разум да седнат и да видят кое ги сближава повече, отколкото това, което ги разделя. И ние видяхме как с едно разбиване в айсберга, подобно на това на Титаник и малко по-мащабно дори, реформаторите корабокрушираха и свършиха до тук. И наистина, ако 4 години в парламента, ако този 44-то народно събрание изкара 4 години, 4 години без десни политически сили, без подкрепани от американското посолство, значи знаете, че някои от тия формации са си директно на телефонна връзка с американското посолство и те им казват какво да правят, което до някъде няма чак толкова лошо, нали, нещо, но все пак знаете, че те са явни антируски настроени и така нататък. Но, казах ви, скромен парламент, 5 политически сили, крайното ляво го няма, крайното дясно го няма и една реформирана БСП. Това е. От тук нататък предстоят тежки избори. Защото не си мислете, че е толкова лесно да се съставя правителство. Тежките избори и компромиси на ГЕРБ. Тежките избори и компромиси на патриотите. Какво ще се разберат? Докъде ще стигнат техните мераци за въвеждане на тяхната програма,
но дотолкова, доколкото трябва да се направи компромиса с другия. Това е най-трудното нещо в политиката. Те са две трудни неща в политиката. Едното е работата с хора. Това е най-трудното нещо, че трябва постоянно да работи с хора. Един се сърди, друг недоволен, четвърти дава оставка, трети си хваща шапката и се заминава, шести прави интрига срещу единия, срещу другия. Това е най-трудното нещо, работата с хора. А другото най-трудно нещо, това е да направиш компромис. Но стига съм говорил аз, уважаеми зрители на телевизия СКАТ, нека дам думата на двама скъпи гости. Това е ръководителя на Националния фронт за спасение на България за град София, една много важна длъжност, господин Стоян Стоянов. Здравейте, господин Стоянов. Благодаря ви. Доволен ли сте от резултатите на изборите? Доволен съм, понеже успяхме да изместим и ДПС, и Съюза на демократическите сили в цяло, както ви казахте, от събраните раздробени формации, които, знаете, че София е пълно с реститути и те традиционно винаги вземаха, нали, или трето, или четвърто место. Това, че ние вече сме трета политическа сила в София, освен това от три района успяхме да вкараме двама депутати от Националния фронт за спасение на България, за мен лично е успех. Организацията в София я създадохме, тя започна почти от нулата след напущането на един ваш високообразован колега преди години. Спомняте се на телевизия СКАТ. 2015-та ние започнахме от първия член, втория. В момента имаме над 4200 члена в София, което е един сигурен мандат за Националния фронт за спасение на България винаги. Все повече нашия, чрез харизмата на нашия лидер Валери Симеонов, ние привличаме хора в София и смея да кажа, че можехме и по-добри резултати да постигнем, обаче виждат, че битката между ГЕРБ и БСП беше много спорвана, дръпнаха много наши привърженици. Няма що да се заблуждаваме, че техното силно присъствие насякъде в администрацията, те имат и в кметските, нали, органи, те имат някъде към 760-780 хиляди човека, които като умножите по 1,5 милиона, това дава техните гласове. Да. Самия факт, че Герджиков, помните, нали, сегашния премиер на служебното правителство, започна да уволнява техните областни управители, техни, нали, кадри по места, шефове на агенции и други, с което реално им направи една много добра услуга. Борисов почна горе, ето виждате какво ви чака, всички ще сте вън, семейство ви ще мрат гладни. Ако не гласувате за мен или до аз на власт, а дойде БСП, вижте какво става. Това ги консолидира, консолидира твърдото име дроите, затова според мен спечелиха изборите. Да, ясно, добре. Ако се заблуждаваме. Аз пък мисля, че за една друга моя идея съм го казал нееднократно, просто Цецка Цачева не ставаше за президент. Това е много важно. Да. Тази госпожа имаше някакви качества, но просто трябваше тя самата да усети докъде да стигне и къде да се върне назад. Това е много важно за един деликатен човек. Да разбереш, че да не се качваш на джанката, на вишната, защото е много високо за тебе, да не паднеш. Точно. А тук при нас е Георги Цветков, който беше... Росен Цветков, който е председател на НФСБ в района на Севлиево, Габрово, нали така? Велико Търново. Да. Вие бяхте на втора позиция и за малко не влязете в парламента, но все още има шанс. Тези избори за вас как преминаха? Като цяло смятам, че оценката е добра, не много добра. По места изборите бяха, така да го кажем, трудни и доста борба имаше между политическите сили, разбира се. Но имаше си проблемите, както вие споменахте, да работиш с хора е едно от доста трудните неща и винаги е съпъствано от много конфликти, доста интереси на различни хора, борба за места по места за влизане в парламента и така нататък. Имаше, разбира се, и доста така нечестна игра от някои от нашите големи опоненти, които днес виждаме на по-челни места в парламента. Говоря за големите политически сили, ГЕРБ, БСП, също така и ДПС. Под различна форма бяха тези непристойни борби, така да го наречем, и тук и плакатната война, и други такива
неприятни неща, които съпътстваха кампанията в областите, които така имам по-широк поглед на тях. Но направихме един добър резултат, определено. Очаквахме повече, разбира се, доста повече, но смея да твърдя, че се справяме добре за сега, стоиме добре. Винаги може и още повече, можем да стигнем до повече хора, можем да привлечем доста повече, както и вие казахте, млади хора. На това се надяваме и работим в тази насока. Да, благодаря ви. Сега да отидем към темата на нещо предаване, която обяви господин Касабов. Какво правителство е нужно и полезно за България? Нека да започнем нашето предаване с един видеоматериал, който така ще насочи вашите мисли в правилната посока според мен, с изказванията на времето на един политически лидер, който тогава държеше властта в своите ръце и дърпаше конците, Ахмед Доган. Вижте, господа, депутатите нямат глас. Нямат глас. Как депутата ще реши проблеми за правите? И не както инвестирате. Не е възможно. Властта е моите ръце. Това е съмнението. Мене е концентрирана властта, не е в вашите депутати. Искам да го знаете това. Аз съм инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането от държава. Искам да се много наясно с това. Да, наистина станахме много наясно с проблемите на Ахмед Доган. Тогава той се опитваше да внушава на своите привърженици, които са се събрали там, че държи властта на България в ръцете си. И наистина това е възможно да е било така. Защото още от Тройната коалиция, още от Иван Костов на времето, след това Станишевото правителство, след това Орешарски и така нататък, Ахмед Доган държеше порциите в ръцете си. Е, сега може би вече няма да ги държи той, а ще ги държат патриотите. Знаете, че патриотичните сили, една от техните движещи сили, това е вътрешната мотивация да съсипят Ахмед Доган и неговото ДПС, а сега и ДОСТ. Нека не се лъжем, патриотичните сили имат строга насоченост за унищожаването на ДПС. Не ме разбирайте погрешно, не на българските турци или мюсюлмани, нито на турскоговорящите, а конкретно на ДПС. Защото един български турчин, мюсюлманин, помак или къвто и да било, може съвсем спокойно да отида да си гласува за която и да било друга партия, без никой да го спира или да ограничава правата му. Но, господин Стоянов, тогава Доган държеше властта и порците в ръцете си. Сега как е? Значи в момента, както преди малко ви казах, смятам, че ДПС вече е изместено и то трайно от властта, освен ако те не преминат на някакъв таен вариант на сговорка с ГЕРБ, т.е. да ги подкрепят в едно правителство на мълцинството, при условие, че те няма да закачат техните кадри, тъй като не е тайна, че повечето от кадрите на ДПС още от времето на Тройната коалиция, нали, и от управлението на царя, си стоят по своите места и никой не ги е пипнал. Министерство на земеделието е тяхно, други министерства, знаете, са техни, Министерство на правосъдието имат техни кадри, на регионалното развитие техни кадри, които лично ги познавам. Затова ви казвам, че докато тия кадри от средно и ниско ниво не бъдат изместени, изхвърлени от властта, тяхното влияние ще продължи да стои. Самия факт, че виждате колко българи преминават към тях, това е все с някаква корисна цел. Но лично моето мнение е, че в момента ние трябва да се съсредоточим не толкова, нали, към ДПС, те вече ги няма и няма да ги има властта, поне аз така смятам, но време е най-после България да има своето правителство. Защото това, което до сега беше през тия два мандата непълни на премиера Борисов, според мен това просто не бяха правителство. Това бяха назначени едни хора за министри, които се возиха, нали, в скъпи коли, които някои от тях не можеха да си ги позволят, други можеха да си ги позволят, ама не искаха да ги карат, нали, като лични коли, по причина, че веднага ще попаднат в полезрението на антикорупционните органи, които се стояха, вземаха си ини заплати, нещата се движеха от само себе си в държавата и реално нищо не се правише от тях, от тия министри, та нещо се промени.
така постепенно бяха съсипани и почти свлечени в пропаста министерства, значими за България, както на регионалното развитие, така Министерството на финансите, така Министерството на транспорта и информационни технологии, така Министерството на отбраната. Вие виждате в момента какво имаме. И същите тия хора в момента Борисов се готви да ни ги върне като някакви велики министри, като някакви магови, които едва ли не с магическа пръчка ще решат проблемите. Железници се виждат и потънали са в дългове. Движим се по железопътни релси, където дори болтовите ги няма. Видяхте какво стана в Хитрино. Стрелките не се движат. Ами че по царско време и по времето на барон Хиршовата железница, според мен е било по-добре. Е как то същия човек пак го връщащи за министър и ме убеждава, че той е бил най-добрия. Регионалното развитие, виждате какво става. Строят се от едни и същи фирми магистрали, които след един месец вече ги няма. Магистрала Марица, видяхте какво стана. Магистрала Хемус, виждате какво става. Строят се за баснословни суми на километър магистрала. Реално, какво е там? Пак нищо. Министерството на финансите, какво е? Стои там един разпоредител, който от сегашния министър, на който е на финансите, Ананиев, аз знам, че преди е работил при него, е бил един с нищо незабележим експерт. В момента министър какво прави? Разпределя това, което го има, да речем, като сбор пари на масата. Нещо друго да е направил, нещо да е влезло, нещо да се е развило в държавата. Реално, ако ги няма тия министерства, според мен, там достат само по едни хорица, които разпределят парите, същата работа ще вършат. Ще ви дам един пример с това Министерство на отбраната, в което аз съм работил 37 години. На времето 88 година, когато аз влезах в това министерство, с министър тогава беше Добри Джуров, нали, ако не се лъжа, значи управлявахме 144 000 армия. В това министерство, което е на Аксаков, където аз влезнах да работя като старши инструктор, цифрови словом работиха 97 човека. 97 човека управляваха та армия. В момента в това министерство при 24 000 армия са 1430 човека. Напред сметите само за какво разхищение става дума. Знаете в това президентство колко народ се е насъбрал? Над 1300 човека, които минималната заплата е 6000 лева. За един човек, който само ни представлява някъде в държавата. Да, и ако трябва това въобще да го няма. Значи крайно време се състави наистина едно правителство. Това правителство реално работещо може да го направим и ние, патриотите, понеже имаме кадри, имаме подготвени хора за всяко едно от тия места. Сега дали те ще ни бъдат дадени или не, не знам. Просто народа, според мене, да, пак избра, нали, нещо не до там добро за себе си, което ще бъде видяно през следващите 4 Стоянов, години. Да. В крайна сметка, вие трябва да приемете вота на народа. Приел съм го. Приел съм го, това казвам само пред вас, като мои съмишленици, пред нашите зрители, които смятам, че също мислят като мене, понеже те гласуваха за нас, цялата страна. Ясно, говорите. Благодаря на тях сме ние на това место. Говорете каквото искат, аз не ви спирам, просто ви казвам, че все пак, нали, гласуваха на 30 и колко процента за ГЕРБ, трябва да се съобразиме. Добре, ама то, който в момента е все едно глава на ГЕРБ, нека да помисли най-правилното за България, какво би било. Както казах, господин Симеонов, стига вече като, нали, един отбор от една страна, един от другата, нали, само крещат отдолу тия самишленици, нали, на Левски или на ЦСКА. До кога ще се биеме и държавата няма да върви напред? Добре, нека сега и господин Цветков да каже някои думи по темата за ДПС и разпределението на порциите, че това властта беше на времето, обръчите от фирми и порциите бяха в ръцете на Ахмед Доган. Сега вече не са, май, или? За жалост, по места те все още си имат кадри. Имат и в министерства, имат и в доста хора в общинските съвети, в общините. Оттам имат, много често имат и заместник кметове. Да не говорим, по много от населените места имат общински кметове. Също наскоро аз, като общински съветник в Севлиево, скоро приеха нов заместник кмет, който четвърти мандат, който е от квотата на ДПС в община Севлиево, която по презумпция се управлява от ГЕРБ в момента, но за подкрепа бе избран още един така заместник кмет. На много от местата те играят по този начин, техните хора се лансират и минават напред, което по никакъв начин не мога да кажа, че те са извън властта, те на места се запазват позициите и много... Тук много прецизно трябва да се действа и да се внимава с формирането на новото правителство. Дали наистина тези кадри ще останат или няма да бъдат повече, ще бъдат увакантени техните места. Да, между другото, вие ме подсещате, че тези парламентарни избори бяха до некъде и общински избори. Защото аз съм присъствал така на няколко срещи на НФСБ, Обединените патриоти, и виждам, че хората, освен въпросите така
генерално за България, поставяха и своите регионални въпроси. Да. И ако погледнем карта на България с червено и синьо или виолетово отбелязани БСП ГЕРБ, ние ще видим всъщност един интересен факт, че Северна България, най-бедната част на България, северната, северозападната, Добричко, Дунавско, така покрай Дунава, си гласуват за БСП, което е един интересен парадокс, че най-бедните хора в България гласуват за БСП. И тук вече се поставя въпроса, кое е първото, яйцето или кокошката. Дали те са бедни, защото гласуват за БСП, или гласуват за БСП, защото са и затова са бедни. Но така или иначе ние виждаме, господин Стоянов. Най-крупните арендатори в този край, за който говорите, са бивши окръжни и градски секретари на Комунистическата партия на места. В Монтанско е така, айде да не споменаваме имена, да не ме съди утре, Видинско е така, насякъде е така. Добре. Затова е тъй. Те реално гласуват, техните хора, Добричко е също там. Има един, нали, с едно име на насекомо. Да, ама пак си остава, нали, най-бедния край. Пак си остава най-бедния край. Ами той си е беден, пак казвам ви защо. Защото там държавата не се намесва. Според мен много просто може да се решат тия проблеми. Нали, айде да не говоря как, защото това е част от нашата програма. Само за няма и година. Да. И няма да са най-бедния край. Да. Обаче ако ние, ако това министерство е наше, на земеделието, примерно на патриотите, на Обединените патриоти, ще видите как ще стане. Всъщност тези... Така че дай Боже, извинявай, че ви прекъсвам, да. Да бъде достатъчно умен той, с който ще направим коалиция, да ни даде повече такива министерства, трудни, вижте, само след година-две, как хората няма да искат да се мръднем от властта. Добре. Защото ние знаем как да го направим. А сега да отидем към следващото видео, което ще ни даде отново поводи за размисъл. Ето го, часовника, с който купувахте вашите избиратели. Вижте как върви часовника. Часовникът ви върви назад. Вижте секундарника. Али, Османе, виж на къде върви часовника. Може би това е един намек, че всъщност такива стари партии, като БСП и ДПС, вече не са желани и не са добре възприемани от българското общество. Така ли мислите вие? Абсолютно съм съгласен. Значи БСП, колкото и се правят на социална партия, реално това е партия на най-богатите хора в България. Държавата, някакво се заблуждаваме, всички го знаят. Е, как може богатия да разбере какво иска бедния? Знаете, няма как. Същото е и с ДПС. Така че тия партии просто, както каза господин Симеонов, им изтича времето. Това е истината. И виждате в други държави, в Полша, в Чехословакия, къде е социалистическата партия натикана в ъгъла там с 6-7-8%. Това ги чака и тия. Няма как. Господин Цветков, как мислите? Абсолютно съм съгласен. Тук БСП е една абсолютно капиталистическа партия на едрите капиталисти, на едрия капитал, на едрия бизнес в България. Олигарси. Абсолютно олигарси, които по места си имат отделни протежета така и действат като една добре смазана машина с пари обаче. С парите на данъкоплатеца, пари, които през годините са били, знаете по какви начини, привзети от тях и вляти в партийните каси. Сега чрез тези пари те ги ползват да се връщат във властта. Това са едни от най-богатите хора в България, наистина така, за жалост. Да. А сега по същество да минем към отговора на днешната тема, какво правителство е нужно и полезно за България. Като ви припомним, уважаеми зрители, някои от най-големите борби на Патриотичния фронт в 43-то Народно събрание, техните каузи, идеи и напани да се промени нещо в някоя област. Аз ги изборих така по-важните. Кои са? Нека да видим видео номер 3. Защитата на отечеството е дълг и чест за всеки български гражданин, е записано в новите законопроекти. Затова двамата председатели на Патриотичния фронт Валери Симеонов и Красимир Каракачанов представиха на парламентарната трибунка своите виждания как 6-месечната военна служба ще спомогне за добруването на българския народ. Двата законопроекта, които внасяме, всъщност са продължение на нашата последователна политика за изпълнение на предизборната си програма, предизборната програма на Патриотичния фронт, в който са заложени тези два основни законопроекта. Считаме, че една
огромна част от стремежа към възраждането на българската държава и на българската държавност трябва да бъде чрез възраждане, да бъде реализиран чрез възраждане на българската армия. Онези български граждани, които по някакви религиозни съображения или липса на образование не могат да отбиват редовна наборна служба, ще бъдат задължени да прослужат една година в строителни войски. Ето какво ще спечели младия българин като закалка и дисциплиниране в армията. Един младеж, влизайки в армията, служайки 6 месеца на отечеството, ще се научи на ред, дисциплина, чинопочитание, на това да бъде самостоятелен, да може сам да взема решения, да взема колективни решения, да знае, че е част от една общност, която е призвана да има своите задължения към нацията. Тоест, това има и чисто социално възпитателен характер. Важно е да се отбележи, че предложенията на Патриотичния фронт са подплатени с ясен и точен икономически разчет, така че да е ясно откъде ще дойдат парите за уреждането на наборната военна служба. Годишно става въпрос за около 15 000 наборника. Около 15 000 наборника. При една заплата 4-500 лева, това е някъде малко под 100 милиона годишно. По данни на Министерство на финансите, министър Горанов, за миналата година имаме 109 милиона невнесен ДДС, загуби за бюджета, само от злоупотреби с търговия с течни горива. Повече по темата зрителите на СКАТ ще могат да научат в предаването Паралакс в събота от 17.45 след обяд. Да, ето, повече подробности дайте, господин Стоянов, тъй като вие сте биш военен. И да. Най-важното, доколкото разбирам, и в следващия парламент, и в следващото правителство, вие ще се борите за тия ваши идеи, така ли? Абсолютно. Това и в минали предавания, които съм ви гостувал, господин Ангелов, аз съм споменал, че най-важното нещо в момента за държавата е колкото си може по-скоро да бъде върната наборната военна служба. Тъй като снощи видяхте и нашия лидер, къде си, когато в неговото гостуване в преданието Панорама по БНТ се изказа, в момента ние сме качени на едно буре с барут, на което фитила е запален, не се знае в кой момент той може да избухне. Така че ако ние не се вземем в ръце, виждате всички съседи около нас се въоръжават. Преди време Сърбия изпробва новата си ракета, която може да стигне до 500 км балистична ракета. Нали? Виждате Турция в момента там скоро взема връх и най-вероятно ще вземе връх едно чисто султанско управление. Т.е. един човек ще решава всичко, какво ще става там. Виждате какво е положението в Македония. Така че ако ние не нямаме армия, ако не сме силни, от кого да чакаме подкрепа? Помните, преди време, ади членове сме на НАТО, колко НАТО помогна на Кипър, когато турците превзеха половин Кипър. Така че някакво заблуждаваме. Когато си силен, ти разчиташ на себе си. А това реално е нашата основна идея на патриотите, че ние искаме да разчитаме на себе си. Българи да разчитат на българи, за да стане България такава, каквато тя трябва да бъде. И ние действително да се гордееме с нея. В момента ние имаме унищожена военна промишленост. Нямаме армия. Плюс това аз съм го смятал с мои бивши сътрудници и казвам, че издържането една наборна армия е близо 2-3 пъти по-евтино, отколкото издържането на кадровата армия. Плюс да не се заблуждаваме. Ако погледнете в разни мемуарни книги, прочетете от Втората световна война, почти 2/3 от армията на Германия е била с младежи между 17 и 21 години. Ери Хартман, един от най-успешните им лети, завършва войната на 23 години, има 356 победи, бойни полета, несвалени самолети. Когато човек е на 18-19 години, вие самите знаете, той просто в него няма тази идея, че той може да умре, може да получи нещо. Той се хвърля с ентусиазъм всяка задача, която е поставена пред него. Докато един 45 годишен кадрови войник в момента, който първо говорим, че килограмите не му позволяват ни да легне, ни да стане, семейство, деца, внуци. Какво да очакваме от него? Какво ще брани? Той най-много дет се вика да му фърлят едни дънки там на работа и 100 долара и да мине от другата страна. По крайно време, плюс и 6 месеца, според мен е крайно недостатъчен срок. Минимум година трябва при съвременните технологии, съвременната техника в армията, танкове, самолети и други, за да се усвоят. Войника трябва да се научи да участва в състава на отделението, стои в състава на взвода, в състава на ротата, да участва в някое занятие, вие знаете ротно, стои в батальона, полка, в едно полково занятие, в състава там на групата, нали, бригади или армия. Няма как иначе. Другото да просто научи да стреля. Това мога да научи в един стрелкови клуб. Да. Значи да разбирам, че нужно и полезно за България е правителство,
което според вас трябва да върне наборната военна служба. Ако не го направи, то просто с време ще бъде заклеймявано, както заклеймяват Шишман, Иван Страстивни и други, които са разделили България и са я предали на Турция. А вие, господин Цветков, как мислите по въпроса? Да, абсолютно солидарен съм тук с мнението на господин Иванов, защото в момента българската армия има няколко хиляди вакантни места и не може да ги попълни, от доста време не може да ги попълни. Отделно това, че една наборна служба възпитава младия човек, възпитава също и патриотизъм, чувство за дълг, чувство за чест, които в последните години така са едни забравени чувства, и самият индивид, самият човек трябва да знае, че има и отговорности към самата нация, към самата държава. Той не е само един човек тук, който трябва да плаща данъци, видите ли. Той трябва да бъде възпитаван в национален интерес. Всички държави го правят под една или друга форма. И тук той трябва да знае, че българското знаме, българските символи стоят над всичко и трябва да ги брани, ако трябва и с живота си. Защото наистина живееме в едни доста така трудни времена, бих казал. Всичките ни съседи са така в повишена готовност. Както каза и господин Иванов, Турцията е на ръба да стане... Стоянов, извинявайте. Турция е на ръба да стане абсолютна диктатура и ние трябва да имаме ответна реакция на всичко това. Да погледнем и на западни държави, извинявайте, които прекъсвам. Швеция си върна наборната военна служба. Норвегия върна дори и за жените едногодишна служба. Смятайте, тях, големи икономики, ромни държави, уж нищо не ги забавят. Искат да ни продават самолети, знаете, нали, грипен. Интересно е, че в момента НАТО възприемат като един или единствен свой противник Русия. И не случайно в момента струпват войска по така дъгата, която да отблъсква Русия. Факт, който може да бъде поставен под съмнение, тъй като аз не знам дали самите руснаци възприемат Европа като някакъв враг и дали самите руснаци желаят да навлизат в Европа, да атакуват или да нападат Европа или нас. Така че се получава една такава двусмислица. Вие, господин Настоянов, възприемате Турция и ислямския свят като естествения враг или опасност. Да. Докато НАТО, към които ние принадлежим, възприемат Русия като опасността. И аз започвам вече да се обърквам кой е врагът на България и българите. Значи Турция скоро може да излезе от НАТО. Плюс това, ако Русия искаше да напада Европа, тя нямаше да им върне Източна Германия. Да не се заблуждаваме. Реално ние си бяхме техник. Бяха рекли, нямаше да ни пуснат. За това демокрация, нали, говорим, ако не бяхме се освободили от желязната хватка на Кремъл преди години. Лично аз не виждам, а и никога, поне историята, както показва, Русия не е тръгвала да напада някой. Те са си все пак славяни. Живял съм в тази държава. Сравнително миролюбиви, нормални хора. Знаете, нападала е Швеция, там при Карлово, нали, кой беше, не мога да сета. Ето Петър, нали, първи ги разбива. Стои Наполеон ги напада, пак го разбива. Стои Хитлер ги пак го разбива. Тъй, че и НАТО ги нападала. И Турция ги нападала по време на... И Турция ги нападала по време на Първата световна война. Да, Руско-Кримската война. Самарканд и така нататък. Точно така. Да. Добре, нека сега да прескочим следващото видео и по-следващото да го пуснем, за да обговорим кои са най-важните идеи, приоритети на едно предстоящо... НАТО, знаете, знаете, що го прави. Там е военно-промишлен комплекс. Там е да се произвеждат оръдия, да се продават нови самолети. Винаги, за да го правиш това нещо, трябва да има някой, който да го представиш за враг. Според мен това е. Всичко е печалбата. Да, като погледнем и САЩ от друга страна, тя в историята си има доста повече от 200 нападателни войни в историята си. Просто като ги сравним нещата. А за ресурси. Навсякъде са се разположили военни бази, така, и просто те са не само в последните години, а в последните 100 години те се явяват като един така хегемон. И там наистина движещата сила е военно-промишленият комплекс, който е част от управлението буквално на държавата. Знаете, там лобизма е законен и едва ли не конгресмените могат да бъдат облечени с тези сака като във Формула 1, защото са едва ли не лобисти, лобират за нечи интерес, било то за едни изтребители. С рекламите, нали? Да, точно както нашивките, нали, на
рекламите, защото има легални лобисти за различни марки там, производители и така нататък. Ма ние с големите сили не може да се мерим, ние да си гледаме държавата, добре, да си я пазим, защото е прекрасна. Това е. И да си имаме армия наша. Народното събрание прие на първо четене две промени в изборния кодекс. Те бяха подкрепени от Патриотичния фронт. Ние подкрепихме две промени в изборния кодекс. Едната е да отпаднат ограничението на броя секциите в държавите в Европейския съюз, да остане обаче категорично за държавите извън Европейския съюз, включително и Турция. Там остават до 35 секции. Тук искам само да отворя една скоба, че това беше първоначалната наша идея, първоначалното наше предложение за изборния кодекс още през лятото, когато се гледаше. Така че в момента не сме направили отстъпки, а просто всички останали парламентарни групи дойдоха на нашето мнение. И второто предложение, което подкрепихме, това е квадратчето, тежестта на гласувалите в квадратчето не подкрепям никого, да остане за двата вида мажоритарни избори, които са избори за президент и избори за кмет. Времето за даване на предложения между първо и второ четене ще бъде намалено, за да може депутатите още през следващата седмица да приемат промените на второ четене. Този видеоматериал имаше за цел да ни подсети за едно от важните мероприятия, които замислят патриотите и които е застъпило това предложение в тяхната програма. А това е конкретно още по-голямо ограничаване на гласуването в Турция, за да се достигне само до 5-6 секции в консулства, представителства и посолства. Така че, може би, ако патриотичният Обединените патриоти, НФСБ, ВМРО и Атака, влязат в правителството чрез свои министри, това ще се случи както в парламентарната зала, така и, нали, практически пълното и абсолютно ограничаване на гласуването в Турция до 5-6 секции. Първо, така ли е това, господин Стоянов? Лично моето мнение, ако позволите, без да ангажирам, да се позволя да ангажирам, нали, други членове на партия, да съм по-краен. Според мен, първо, ние трябва да се борим в това народно събрание да отпадне понятието двойно гражданство. Най-малкото, ако нали, това е невъзможно, поне да бъде, да има двойно гражданство в рамките на Европейския съюз и да има право да гласува в България само човек, който е гражданин на Република България или на страна, член на Европейския съюз. В Турция изобщо според мен не трябва да има секции. Това не е държава, която е член на Европейския съюз. Нямат право. Ако там позволяват, там на никой турчин, освен на тия селници от България, не е позволено да има двойно гражданство. Вие знаете. Що тогава начи го държат това двойно гражданство? Само за да идват тук и да гласуват. Те гласуват за хора, които не познават. Гледахме видеоматериали по телевизия скат преди време, че там, нали, среща с ресторантьори, други, които казва, моите синове дори не знаят български. Те са родили там. Той се махна от 85-та година. Децата му вече големи, дори внуци има. Те въобще не знаят български. Как може той да гласува и да решава моето бъдеще за следващите 4 години? С какво право? Или живее някой в Канада, живее в Штатите, 20 години не си идвал тук. Аз съм бил в Канада половин година, знам за какво става дума. Нали, събирали сме се там с българска общност. Те въобще си нямат хабер тук за какво става дума. Те ни делят единствено комунисти, антикомунисти. Ако те гласуват в момента за ГЕРБ, те гласуват оттам, защото за тях това са антикомунистите, а другите БСП са наследници на комунистите. С никаква друга цел. Те ни познават въобще, не знаят какво става в България. С други думи, да разбирам, че вие потвърждавате факта, че министрите на Обединените патриоти ще изискат и ще работят за ограничаване колкото се може повече на секциите в Турция, така ли? Дай Боже, въобще да няма секции там. Абсолютно съм съгласен с тази теза. Да, вие, господин Цветков, нещо по темата. И това ви казах как може да стане. Проблемите са с съседката ни Турция са изключително така големи. Бяха големи преди това, когато бяха доста секциите. Имаше секции буквално регистрирани на кръстовища на някои светофари. Там контрол и българска държава там няма. Там буквално идват едни протоколи, такива 99,9% гласували за, знаете за коя партия. Проблема е там, наистина, че трябва да се помисли много за тези хора, които изобщо те не владеят, не само не владеят български, те не са плащали една стотинка данъци в България, защото те идват и тези гласове идват, изливат се в
целият кюб на гласовете и се разпределят по райони, изкривяват избирателната система в България, защото виждаме, бяхме свидетели с няколко стотин гласа на предните избори, беше вкаран депутат от ДПС от различни области. Това е порочно и трябва да спре, трябва да бъде сведено, ако не бъде прекратено, да се бъде сведено до минимум това вмешателство в българските така работи вътрешни, защото това е една намеса буквално на турската държава и това са гласовете на Ердоган, които идват. Той, разбира се, там ги администрира, помага се с автобуси, помага се с каквото трябва тези гласове да се влеят и да изглежда така, че в България голям процент от населението или доста голям процент от населението е мюсюлманско, за да бъде изкривена цялата система и дали ще се казва ДПС или ДОСТ или някоя друга партия, да има определящо значение и определящ глас в управлението на държавата. Това е изключително порочно и трябва да се пре. Трябва да се премахне двойното гражданство. Това веднага ще реши проблема. Що един американец или един англичанин не взема двойно гражданство? Да, абсолютно. В този начин ние ще повдигнем и авторитета на държавата. Какво значи, той се срамува от българския си паспорт, нали, взел си шведски, взел си знам какъв турски. Да се избира. Чакай, да. Избира. Или си турчин, или си българин. Край. Като си турчин, живей си в Турция, няма лошо. Нито ще се сърдим, нито ще се караме с тебе. Нали. Идвай си тук на гости. В Кърджали има цял призрачен град, там един квартал, който казва, че лампите светват, когато дойдат избори. Там държат ДПС, там до сега, сега сигурно и доста, плащат наемите, плащат данъци, това всичко. Стои затворено цели блокове, аз бях там вкъщи. Като дойдат избори, трак, идват там, влизат, нали, всеки е регистриран на определен адрес. Вие помните, при време имаше тук някакво, не мога спомня, която телевизия, но предаде, като в един трафопост в някакво село, 10 000 човека регистрирани. 10 000 човека в един трафопост. Как да живеят вътре тези хората? Дошли само за изборите. Добре, нека сега да се опитаме да установим връзка с студиото в Бургас за първият въпрос на водещия господин Касабов. Така, първият въпрос е малкият и големият компромис, който трябва да направи, който биха направили патриотите. Допустими ли са тези компромиси? Не знам дали са допустими. Са допустими, ако отговарят на основните пунктове в нашата програма. Те бяха казани в началото, господин Касабов. Това е. Ако те не отговарят на нашата програма, по-добре да не се хваща. Ние за това сме влезли в парламента, изпълняваме нашата програма. Нямаме нито чак толкова властови желания, нито мерация ставаме министри и това. Важно да си изпълним програмата, хората за това са ни избрали. Не, чакайте сега, господин Стоянов. Да. Значи, вие много добре си спомняте правителството на Симеон Сакскобургготски, аз няма да го забравя, да. Така наречената тройна коалиция. Да. Тогава на едно слънце в някакъв двор, в Бояна или там някъде в полите на Витоша, идваха Симеон Сакскобургготски, Ахмед Доган и Сергей Станишев. Така. И там на една масичка има три стола. И на единия стол сяда Симеон Сакскобург. Те идваха при мен в резиденция Лозенец. Тогава там се управлявах, да, бях шеф на агенция Ванико. Да. Това те идваха при мен, ги посрещах отвън. Да, и сядат на единия стол Симеон Сакскобургготски, на другия си сяда Ахмед Доган, на третия Сергей Станишев и се разбират. Това ще направим, ти взимаш това, ти взимаш онова, ти тук малко насам, тази агенция за тебе, агенция за българите чужбина, за жените, за тая енергийна, енергийна, нали, поста е за тебе, ти взимаш това толкова и толкова заместник министри. И си се договаряха абсолютно помежду си. Ма разкажете вие как ставаше всичко. Те за това и другия път не влезнаха в парламента, помните. Накрая НДСВ взимаха под 3%, при положение, че предишните избори имаха 49%. За да не стигнем и до там, аз ви казвам, трябва да гледаме да си, нали, не да решаваме кой на коя агенция ще бъде, на кое министерство и кой къде зам министър, а просто да гледаме, когато правим преговори с ГЕРБ, БСП или там, нали, зависи на кого ще даде мандат президента и кой ще ни покани на тия преговори, ние трябва да гледаме основните точки от нашата програма да отговаря това, което ние поемаме като ангажимент. Ако вземем дадено министерство, там трябва да изпълняваме това, което е в нашата програма. Ако вземем Министерството на отбраната, набор на служба, всичко как трябва. Ако вземем там на труда и социалната политика, 300 лева пенсия, увеличение, това, както говорим.
Ако това не отговаря на нашата програма, що да го вземаме? Да. Иначе станем като Московски, като Лукарски, като беше това на здравеопазването му, забравих името, де пръстовите отпечатъци. Москов ли? Москов, да, като Лукарски, като кой ги помни вече и кой ще ги помни след време? Да, но аз друг иска да кажа, че практически, когато беше тройната коалиция, никой не е давал зор на Сакскобургготски, Доган и Станишев. Никой не ги е бутал. Айде, правете по-бързо, по-бързо, направете правителство, напред това, напред това. Ами те абсолютно спокойно. Така ли беше? Вие нали казвате, че сте бюта? Така беше, те вече имаха правителство. Те така се бяха разбрали предварително. Помните там, дед говориха, нали, 8-5-3, това 3, беше. 5, 8. Единия, нали, най-големия взема 8 министерства, другия 5, другия 3. Там нямаше въобще. Каква програма имаше за изпълнение и какво изпълни тогава БСП? Каква програма имаш ДПС? Освен, взимаш министерство, настаняваш своите хора вътре и почваш да лапаш. Тогава държавата имаше пари, в момента виждаш докъде я докарахме. Това е. Затова не трябва да се правят такива безпринципни договорки само на база за колко министерства ще вземем. И десет да не дадат каква полза. В момента от половината министерство въобще няма нужда. На единия здравната каса му пречен. Да, това са общи теми. Нека да чуем сега господин Цветков. Да. Вижте, това е основният аспект, нали, как ще бъде управлявана държавата, но това, което казахте вие 853, това е така разделянето на държавната порциите. Баница и разделянето на порциите, да, във възда, което ги говори Доган. Да. Просто разделят държавната баница на сектори и всеки си взема неговото и абсолютно всичко никой не се интересува. Тук говорим ние за нещо друго. Говорим за цялостна програма, за цялостна управленческа програма на новото правителство, зад която Обединените патриоти ще стоят и ще се подпишат и ще следят за изпълнението. И тук казахме за задължителната военна служба. Имаме доста добра програма в енергийния сектор, в земеделието също, в почти всички отрасли имаме готови програми, които могат да влязат от ден първи и да почне работа по тях и да не се правят никакви компромиси. Също... Няма да ни ги дадат тия министерства. Знаеш, нито на земеделието ще дадат, нито на финансите. Тъй, че пак ще си правят същото, каквото и до сега. Ясно, добре. Ама вие знаете, че земеделието се твърдеше, че е на ДПС, там тютюна производители, различни земеделски стопани, различни животновъди, особено ДПС и така нататък. Следователно, нека си представим, дори и за момент, че Патриот оглави Министерство на земеделието. Ами той ще трябва пак това да работи. Прекрасно. Да, той ще трябва пак да работи с тия животновъдите на ДПС, с тютюнопроизводителите, с трети, пети. И тези хора, цялата тази прослойка, трябва да се уверят, че този министър Патриот работи за техните интереси, така ли е? Точно това е разликата между техния досегашен министър и ако е наш патриот. Той ще работи съвсем по други начини, с други принципи, по друг начин с тия хора. Защото до сега просто става дума за разпределение на пари. Помните колко, що махнаха бившия шеф на фонд земеделие, защото даваш си програмката, казвате си колко процента трябва да дадеш, тя се утвърждава. Ако това ще е принципа на работа, по-го да не се хващаме. Нашия принцип на работа в това министерство просто няма да е тоя. Имаме ясна програма как може да се възроди земеделието на много места. Скоро пътувах до Видин, то там... Ако погледнете, цели села мъртви, необработваеми земи, това трябва да се промени. Да. Вие, господин Стоянов, като член на НФСБ и също и господин Цветков, сте така леко партийни егоисти и винаги се взирате в своята партия, но знаете, че аз не съм член на партията и гледам малко по-общо нещата. В този смисъл ГЕРБ, които в момента отново спечелих изборите, може би трябва да насочат своята програма и своите действия и финансови средства, и вниманието, и грижата си към точно тези райони, които са гласували за БСП. Защото практически какво се оказва? Оказва се България на две скорости. Имаме Южна България, която се развива по-добре икономически, която е по-богата, повече заетост и по-доволни, щастливи хора. Южна България. Имаме една Северна България, която е по-изостанала, с разбити пътища, с много висока безработица, с липса на фабрики, с обезлюдяване и така нататък. Следователно, ако излезем от прекия партиен интерес на НФСБ, Обединените патриоти, така, и ако се запитаме какво правителство е нужно и полезно за България, може би това е правителство,
което ще бъде полезно за България, защото се грижи за Северна България и Северозападна България. Защото знаете, че Северозападна България е най-бедният регион и район в цяла Европа. Еми, ти на кой ще, ако имаш пари, на кой ще дадеш? На бедния или на богатия? Ми дай на бедния, защото просто хората там изнемогват. Прав ли съм или не съм? Значи, то не е само до даване на пари. Ако е само до раздаване на пари, тогава само на Министерство на финансите си. Дадеш на някои пари, той ги изяде и до там. Просто трябва да се реши въпроса кардинално. ГЕРБ нищо не могат да направят, защото ако можеха, те до сега щяха да го направят. През тези 9 години тяхно управление. Самия факт, че връщат пак същите хора на същите министерства, които ще отговарят пак за тия най-бедни краища, какво могат да направят? Нищо няма да направят. Ако това зависи от нас, аз ви казвам, че го направим, ако там е наш министър, и това ще се почувства само след една година. Не говоря чисто партийно, говоря от позиция на това, че знам с какви колеги, с какви хора разполагам и с какви кадри в партията. Да. Ние, явно на ГЕРБ е много къса тази скамейка, нали, резервна, нали, с големите кадри. След като си стреляха, помните, тая Атанасова, де беше на здравеопазването, най-тежката им артилерия, ми то не им останаха топчета вече. Ясно, но аз искам вие евентуално се съгласите ли да откажете идеята, че трябва да се помогне на Северна България и на Северозапада. Така ли е? В момента ли може да помогнем на ГЕРБ в управлението, ако те поискат? С компетентни хора, с министри, с шефове на агенции, това може да направим. Да изпълняваме нашата програма, ако това зависи от нас. Т.е. лостовите на управление на власт са в наши ръце. Ако те не са в наши ръце, нищо няма се промени. ГЕРБ си продължават по същата линия. Те са си те, както и БСП са си БСП. При тях нищо не се променя. Те управляват по един и същи Добре. Начин. Добре, а сега господин Цветков да каже по тази тема. Разбира се, че трябва да има, както казахте вие, районни и регионални политики за най-бедните краища на България. Там Монтана, Враца и Видин са доста така земеделски райони. Проблемът е там, че са се появили доста така едри стопани, латифундисти от латифундистичен тип такъв. Във Франция има закон, знаете, че може да притежава един собственик до 10 000 декара, тук някой вече имат над 1 000 000 декара обработваема земя. Под аренда, да, и оттам става една така огромна безработица в тези райони, защото със съвременната техника вие може да обработвате и буквално 1000 декари с няколко наемни работника. След това производство е от най-обикновен тип, обикновена е пшеница, която се изнася се по шлеповете по Дунава и отива да храни добитъка в другите държави, който ние внасяме под формата на меса и различни местни продукти. Това е, че там трябва да бъде направена много сериозна промяна самото разбиране за земеделие, защото то трябва да е доста по от затворен тип, от затворен цикъл, да се помисли за това, защото ние реално храниме други народи, храниме добитъка в други народи и произвеждаме продукция с най-ниска предадена стойност и оттам населението ни страда. Там трябва да има промени, защото тези краища, които вие споменахте, са типично такива земеделски райони, чрез земеделието може да се помогне. Добре, нека да отидем и към следващото видео, което ще ни подскаже следващата тема. Обединените патриоти внесоха проект за решение, с което Народното събрание да задължи Министерския съвет да възпрепятства всеки опит за незаконно преминаване на българската граница, като за целта могат да бъдат използвани всички средства, включително и огнестрелно оръжие. Категорична, твърда и безкомпромисна защита на свещените български граници. Тази защита ние искаме Народното събрание да подкрепи нашето предложение за решение, да бъде извършвана с употребата на всички средства, с които може да се предотврати проникването на чужди лица на нашата територия. Преминаването на българската граница може да бъде извършено само и единствено през контролно-пропускателните пунктове, определени за тази цел. Всякакъв друг опит за преминаване на българската граница трябва да бъде възпрепятстван с употреба на сила. Ние искаме всички служители на органите на реда да знаят, че държавата стои зад тях с цялата си отговорност. Ние искаме с цялата си строгост да се прилагат всички възможни мерки, които ще създадат необходимия ред и спокойствие.
Патриотите искат още всички лагери за настаняване на нелегални мигранти да бъдат изнесени извън населените места и да бъдат от закрит тип. За целта ще бъдат използвани само средства от Европейския съюз, а не на българските данъкоплатци. Ние предлагаме превръщането на всички налични към настоящия момент лагери от отворен в затворен тип и недопускането на изграждането на нови такива. Както и извеждането на женските лагери извън територията на населените места. Изискваме от правителството да пристъпи към спешно сключване на споразумение за реадмисия, не само с Афганистан, което споразумение към момента е в един доста напреднал етап, но и с държавите, които се явяват като генератори и източници на бежанските опити. Интеграцията на бежанците не е решение на проблема и не трябва да става за сметка на държавния бюджет. Единственото решение е нелегалните мигранти да не бъдат допускани да навлизат в България, а тези, които вече са тук, да бъдат върнати по родните си страни. Така. Значи да разбирам, господин Стоянов и господин Цветков, че евентуалното правителство с участието на патриотите ще набляга върху пълната и абсолютна сигурност на границите на България и на особената политика към бежанците, много по-твърда, много по-безкомпромисна. Така ли да разбирам, господин Стоянов? Това е така, просто тук нещата бяха представени съвсем общо. Ако трябва да бъдем конкретни, кажете ми, ако на вас ведат да охраняте границата, как ще охранявате? Значи, полиция не може да охранява граница. Това са смешни неща. Полицията трябва да бъде на граничните пунктове, където, както каза господин Симеонов, преминават всички хора законно, с паспорти, с визи, с лични карти, както трябва. А охраната на границата, на граничната образата, която е между тия пунктове, трябва да бъде върната на армията. Тоест армията трябва да я охранява. С създаването, както някой имаше гранични войски или както щат да ги нарекат, ако бъде възстановена наборната военна служба, това може да стане в най-кратки срокове. И тъй като вече армията и охрана, армията има право да употребява по друг начин тия помощни възпиращи средства, нали, оръжие, за разлика от полицията, вие знаете. Те са под различни закони. Иначе става така, че ние в момента полиция ни охранява граница, имаме 64 000 полиция и 24 000 армия, което е смешно. Другото за тия центрове, това трябва да стане както е в Унгария, според мен, а и ние много добре сме го измислили, добре и в нашата програма, да го каза господин Симеонов, затворен тип и всеки, който е там, да бъде извеждан да работи, за да може да си плаща престоя. България няма в момента финансови възможности и възможност да храни чужди граждани, след като виждате наши граждани, пенсионери и други мизерстват с едно 120-130 лева на месец, нито може да купи лекарства, нищо, докато един чужденец, който е влезнал незаконно тук, ясно, че неговата цел дори не е да остане в България, той е да изчезне, да отиде в Германия, в Франция, в високо развитите страни, нали, да живее там, да паразитства на тяхната социална система. Ние трябва тук да го издържаме, даваме за него, мой познат беше шеф на тази агенция за бежанците, с който преди сме работили, той каза, 1200 лева е издръжката на един човек за месец. Сега Гелов, ако на вас ви дават 1200 лева на месец, ви бихте се радвали, поне няма да работите, нали така? Те се разбереме. Това не са малко пари за България. И освен това и се бунтуват, и недоволстват, и се бият вътре, и не знам какво правят. Излизат из градовете, където са тия общежития, правят какви ли не злоуми и глупости. Извинете за чуждизма, който употребихме, си е точно така. Ясно. Значи крайно време е държавата да вземе мерки. И ние, като влезем, нали, дай Боже, в следващото правителство, според мен това трябва да ни е първата задача, която трябва да бъде решена, поне сме го обещали и на хората. Решена проблема с бежанците. Да, най-първото е пенсиите. Решена проблема с бежанците и решена охраната на границата, така както трябва. Ясно. Вие, господин Цветков, нещо по темата? Да. Огромен проблем е темата с бежанците. Тук те, абсолютно се солидаризирам с мнението на господин Стоянов, те трябва да бъдат възпирани още на граничната бразда, да не бъдат по никакъв начин допускани да влезат в държавата, защото влезат ли един път на територията на България, почват, знаете, едни процедури, вкарват се и не могат да бъдат върнати обратно. Те трябва да знаят, че на границата има всички необходими съоръжения, има хора и се стреля едва ли не на месо, защото прекосяването на държавната граница е абсолютно престъпление и се наказва. Защото
тук се намираме в момента пред едва ли не един разграден двор, след като толкова много чужди граждани са успели да преминат. И ние ги едва ли не храним и се превръщаме в един своеобразен хотел за тях, в който те само чакат да заминат към другите народи. И ако мислим така и като общност, европейска общност, те рано или късно искат да отидат във Франция, Германия или някъде друг. Другаде тези хора така не спомагат с нищо за развитието на дадената икономика. Напротив, вредят. Виждаме всекидневните кадри от различни малки и средни престъпления, които те правят. Просто Европа трябва да има единна политика срещу беженците и спирането им под всякаква една форма. А за лагерите, разбира се, че трябва да бъдат от затворен тип, просто... Извън населените места. Да, извън населените места, защото... И да работят. Да, да. Трябва да... Магистрали могат строят, всичко колички могат да правят, да. Китайците язовири правят. Изглеждат доста млади мъже, които са... Абсолютно, така, здрави, силни. Могат да правят, могат да се... Изкара прехраната. Резка. Добре, нека да отидем сега към следващото видео, което ще ни подскаже вероятните действия на правителство с участието на патриотите. Народното събрание разгледа бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2017 година. До последно патриотите се опитваха да убедят останалите парламентарни групи, че минималните пенсии трябва да бъдат увеличени, а останалите пенсии да бъдат усъвременени. Нашето предложение има многопосочен ефект. Първо, ние наистина преодоляваме една социална несправедливост, осигуряваме жизненото оцеляване на практика на тази най-ощетена от прехода прослойка в нашето общество. Същевременно, стимулираме потреблението, стимулираме икономическия растеж. В пленарната зала БСП декларира своята подкрепа за увеличаване на пенсиите. Ние ще ви подкрепим, когато стигнат гласуването на член 10, увеличението на пенсиите, също и преизчисляването, което предлагат. В действителност обаче левицата не подкрепи предложението на патриотите за общата рамка на бюджета, което обрича на провал и реализирането на самото увеличение. При гласуването на конкретните текстове 8 гласа не достигнаха за приемането им. Тези гласове бяха на АБВ, които изобщо не гласуваха. Така двете уж социални партии в парламента обричат на мизерия българските пенсионери. И господин Симеонов, при участието си в различни телевизии през последните дни, говори, че първото нещо, което ще стане дума при преговорите с ГЕРБ, това са 300 лева пенсии, 300 лева пенсии, 300 лева пенсии. Повториха го три пъти. Това е ясно. Вие искате 300 лева минимална пенсия. Но, кажете ми, ако ГЕРБ кажа, че няма пари в държавата, тогава какво правиме? Аз съм ви казал, това държава има колкото си искате. Просто те неправилно се разпределят и откъде не трябва. Ако вчера сте гледали оня ден по разните сайтове, в момента Софийска община започва ремонт на 3 гари в София за обща сума от 148 милиона лева. Подуяне там не знам кои. Абе, то влакове няма, гари ще ме ремонтират. Пак ще съдят тименушки при тях, ще правят, нали, оградки, работи, плочки ще се поставят, които, знаете, след една година ще станат както Витушка в момента. Не мога да се мине по нея, всичко е вили и мотовили. Пари има колкото искате. То реално, това го беше смятал, господин Симеонов, някъде бяха около 100 милиона лева за увеличение на пенсиите. Ми да не ги правят тия гари, а ти ги парите. Не са ни тумнали, като миниш през гарата, много горе нормално. Да, но министър Горанов... И за маса други неща. Финансовия министър Горанов твърдеше, и аз съм правил най-малко 4-5... Той няма собствено мнение, не го му казват какво да казва. Знаете го много добре. Най-малко 4-5 предавания съм правил по време на 43-то народно събрание, в което разговаряхме нееднократно с финансовия министър и той нееднократно повтори, че пари за увеличението на пенсиите, които ви искате, няма. Това са пълни глупости. Ни по-слаб финансов министър не сме имали, от как помна, аз поне знам целият преход. Какво да говорим за Горанов? Да е жив и здрав. Ако аз съм министър на финансите, ще намеря парите за 15 минути. Не става въпрос, че... Знаете, слушали сте преди време там, по царско време, нали, как са трябвали пари за нещо. Там е бил казал царя, че трябва колко милиона. Финансовия министър не може да се кой е бил тогава. Ги намерил веднага, дигнал акциза на цигарите там с една стинка тогава и всичко се е решило. Милионите дошли. Има начин как да се реши, ако си истински финансов министър, а не само един разпределител на средства. Да, вие, господин Цветков, по темата за пенсиите. Вижте, интересно е, че и двете големи партии, двата големи субекта, БСП и ДПС, БСП и БСП в предизборните си кампании
ГЕРБ и БСП, взеха това наше предложение и го раздуваха и раздухваха по събрания и навсякъде, говореха как ще увеличат пенсиите. От тук съдя, че явно пари има, определено пари има и просто те стъпиха върху нашето предложение в момента и правиха кампания с него. Нашето предложение е абсолютно реално и реалистично и може да бъде, направено. Тук ние сме доста така остри спрямо санирането на блоковете и санирането общо, защото това е една мандра за пари там. Това е една бездна дупка, в която виждаме, като разделиме общата санирана квадратура в страната и я разделиме на дадените пари, каква цифра се получава на квадрат за санирана площ. Това е абсолютно нереално и истината според мен е, че от пенсии реално не може да се краде. Добре, а сега да отидем и към следващото видео, но от последните, което е повод за размисъл за това какво правителство е нужно и полезно за България. Народното събрание на заседание на Комисията за контрол на КЕВР бе разгледан и подложен на дебат, но отложен за гласуване на първо четене предложен от Валери Симеонов закон за спиране на концесиите на Мариците 1 и 3. На заседанието присъстваха представители на Министерство на финансите, Министерство на енергетиката, както и представители на Гражданска лига за България с председател Стефан Гамизов. Основно място в дебата зае очаквания отговор на Европейската комисия по казуса. Нотифициран ли е? Информиран ли е Европейския съюз за този законопроект, който входирахме? Значи, да, защото това е задължение на Министерството на енергетиката. А ето и как отговори на питането на Симеонов, заместник министра на енергетиката Николов. По отношение на вашия въпрос, господин Симеонов, той не е нотифициран, този законопроект. Не е нотифициран. И поради факта, че в момента, както знаем, от 2014 година, аз го повтарям, от 2014 година имаме жалба от тогавашната Държавна комисия за енергийно и водно регулиране и от тогава сме на етап предварително разследване. След завършването на близо двучасовото заседание, Валери Симеонов изрази пред камерата на СКАТ своите впечатления. Двете централи дължат на българската държава 3 милиарда лева. Интересен е въпросът, защо нашите министерства, включително и на Министерство на финансите, не предприемат мерки като самостоятелни разпоредители и като Министерство на независима държава. Всички са се вкопчили в подадения сигнал до Европейската комисия и сега чакаме Европейската комисия да каже дали има държавна помощ, дали няма. Въпреки, че представителите на Гражданска лига за България аргументирано доказаха, че не е нужно да се чака решение на Европейската комисия, за да се определи дали има държавна помощ или няма. Но въпреки това, от Министерството останаха на тяхната позиция. В крайна сметка, заседанието приключи, както казах съвсем наскоро, без да се гласува и с едно несъгласие от страна на Министерството на финансите, Министерството на енергетиката за приемането на този закон. Законът бе отложен за гласуване по същество за следващата година, като Патриотичния фронт ще настоява подплатение с математически формули проекто закон, предложен от Симеонов, да получи нужното внимание, както в комисиите, така и в пленарна зала. Да, тук трябва има да добавя, че има една двусмислица на заглавието на репортажа, че пише спирането на Марица 1 и 3 и да не би да останат хората с впечатление, че ще се спират тези тецове. Не. Става дума за спиране на концесионните договори. За това става въпрос, но тъй като е прекалено дълго, не можахме да го изпишеме. Парламентът, предложението на Симеонов и тези неща, които вие ги видяхте, се отнасят за спиране на концесионния договор, който някои хора определят като заробващ. И тези Марица 1 и 3 са всъщност ущърп без ресто голям, как да го кажа, голямо плащено страна България, голяма загуба на пари. Да. Голям пасив. Ние да. Сме в момента чрез тия Марици донор на американската държава. Тоест, ние подпомагаме тяхната икономика. Дай Боже, те това поне да го отчитат, че с нещо помагаме на тази велика държава. Ние им плащаме почти всичко и за България нищо не остава там.
Да. С други думи, с господин Стоянов, да разбирам, че ако или когато патриотите имат своите министри, а възможно дори и министър-председател, съвсем скоро, само след няколко седмици, вие ще изисквате спирането на концесионните договори на Марица 1 и 3, че това ще бъде факт. Абсолютно правилно сте ме разбрали. Абсолютно. Да. Категоричен съм. Да. Господин Цветков, знаеш по тази тема. Между другото, това не е ли там близо по вашия регион някой Севлиево и има не, там не, и Тецове? Не. Те са долу. Те са долу. Към Раднево. Да. Проблемите в енергетиката са, може би, едни от най-големите в парично изражение в страната и се коренят в миналото, в години. Имаме няколко така проекта спрени, които, знаете, имаше огромни плащания там. Друг сериозен проблем, който виждам аз, е плащането по ВЕИ централите. Забележете, в другите държави, в Европейския съюз и в много други държави, ВЕИ-тата бяха концентрирани в градовете и първо беше направена такава проектозакони и закони, които дават право на хората да поставят такива инсталации върху къщите си, защото презумпцията беше такава, че токът трябва да се произвежда там, където се потребява. А тук какво направихме? Пак сложихме каруцата пред коня. Дадохме тези ВЕИ централи и правото за строеж на огромни такива фотоволтаични паркове и вятърни централи на най-големите олигарси в България. Знаем кои са те. И според мен те трябва да бъдат преследвани. Аз доколкото знам, извинявайте, че прекъсвам Оси Цветков. Да. Аз доколкото знам, когато са разпределили баницата, както вие казвате, на БСП се е паднала енергетиката. Mm-hmm. Значи ДПС са взели земеделие и екология, а БСП са взели енергетиката. И практически ние знаем за един човек, който Р. Овч му бяха инициалите. Yeah. И този човек с голяма размах се е опитал да влияе на българската енергетика до толкова, че БСП да бъде облагодетелствана по един или друг начин от взимането на енергийната баница. И дори съм чувал, дали е вярно или не е вярно, но ще го кажа, тъй като съм го чувал, че бивши депутати на БСП, когато напускат парламентарната група, БСП им подарява ТЕЦ. Значи, за довиждане заповяда един ТЕЦ или ВЕЦ или нещо подобно. И този човек, единственото нещо, което му остава до края на живота, е да следи каква е цената на електроенергията. Защото партията ти подарява ВЕЦ или ТЕЦ. Сами разбирате, че тази практика като че ли на мен ми се струва, самото това действие ми се струва грешно, неправилно, защото в крайна сметка не може някаква партия да раздава ТЕЦове, ВЕЦове, ниви, не знам си какво. Това не е търговско дружество или някакво смесено дружество, че да се процедира по този начин. Продължете, господин Цветков. Да, в момента законовата база и законовите рамки е, че ти, когато си купиш някакъв уред с висока консумация, примерно климатик или нещо, ти го закачаш, не казваш колко е, каква мощност потребява, но видиш ли, ако си закачиш дори един панел 100 вата или 1 киловат, имаш такава площна къща, имаш такава възможност да станеш производител. Законът е такъв, че твоята къща едва ли не става електроцентрала и ти всеки месец трябва да подаваш едни протоколи, едни отчети. И това са разходи, ако живееш на село до областния град и така нататък. И може да излезеш абсолютно на минус цялата работа. В другите държави е реализирано това с един прост електромер, който най-общо казано се върти наобратно, нали, когато вие произвеждате електроенергия, пресмята се там по съответната цена и вие ставате самият дом. Да, става потребител и може да се вържете. Ние тук направихме изключително голяма грешка като държава и като население, че не изискахме от правителството и от самото гражданско общество, тук трябваше да се дигне, защото може би потенциалът е 10 000 домакинства или 100 000 домакинства, това струва между 3 и 5 000 лева на домакинство. Ето ви един блок на един АЕЦ, нали, ако бяха така сложили такива панели или инвестирали в това нещо. А тук за зелената енергия може да говорим дълго, колкото е зелена, толкова е и черна, аз се наричам, защото за всеки 1 киловат стои 1 киловат топлоцентрала, която върти или в празен резерв, или на празен ход, защото, знаете, слънцето не грее постоянно, вятърът не духа постоянно
И докато човечеството не намери така разумен начин за съхранение на енергията, тази енергия ще остане... Отива на вятъра. Господин Цветков, много добре говорите за енергетиката и аз искрено ви пожелавам при съставянето на следващото правителство на вас да ви бъде обърнато внимание с един пост на заместник министър в Министерство на енергетиката, където да реализирате вашите трезви разсъждения. Сега, дали остана някое видео? Ако не, изпишете телефоните, за да се включат зрителите. А има видео, нека да видим видеото. Патриотичният фронт на ФСБ и ВМРО излезе с декларация срещу проведеното в Народно събрание официално честване на рождената дата на пророка Мохамед. Председателят на парламентарната група Валери Симеонов заяви на брифинг, че на 18 април 2015 година главното мюфтийство на Мустафа Хаджи и Център за цивилизация Балкани е организирало концерт в най-голямата зала на българския парламент. Там те изнесоха класически концерт на софистка музика. Неофициална делегация на Република Турция взе участие в концерта, като за целта заместник министърът на отбраната Орхан Исмаилов придружаваше около 40 души, които присъстваха на мероприятието. То се проведе скрито от българската общественост и медии. В една редица бяха наредени непримиримите врагове от партия Свобода и достоинство и ДПС, както и мюфтии. Това се случи в навечерието на годишнината от априлското въстание и непосредствено след апела на Европейския парламент към страните членки да гласуват декларации за признаване на арменския геноцид, обясни Симеонов. От Патриотичния фронт сме изключително разтревожени, че неофициална делегация от Турция провежда религиозно мероприятие в българския парламент, заяви още той. По думите му, това мероприятие е с медийно партньорство на обществените медии БНТ, БНР и БТА. Според него е напълно спекулативно използван българския парламент, за да се покаже на целия ислямски свят, че в него се извършват религиозни обреди. Това е една провокативна акция, организирана от турска страна. Целта е да докаже, че в България религията не е отделена от държавността, както е по конституция, допълни Симеонов. Този репортаж идва да покаже, че бъдещото правителство с участието на патриотите ще продължи тяхната дейност по ограничаване на онези явления от исляма, като например бурки, смесването на религията с политиката и така нататък, за които нееднократно е говорил Валери Симеонов и Красимир Каракачанов, че вие ще действате срещу бурките, срещу навлизането на исляма и така нататък. Това така ли е, господин Стоянов? Точно така е, точно така е. Самия факт, че ние бяхме инициатори и българи на нашите предложения в парламента, беше прият закона срещу това да бъдат носени бурки, да бъдат покривани жените като някакви, как да го кажа, клоуни от главата до петите, нали, да им се виждат само очите, след като отдолу може да се крие някой мъж, нали, носиш бомба или терорист. Естествено, че това беше прието и това е абсолютно положително, главно с наша намеса. В едно бъдещо правителство ние твърдо бихме действали в тая посока за абсолютно отделяне на религията от държавността. Ще успеем ли да осъществим връзка с Бургас за втория въпрос на господин Касабов? Другият въпрос, който интересува, вълнува голяма част от българите, трябва ли Бойко Борисов да бъде отново премиер? Или може би трябва да се оттегли и ГЕРБ да върви в правилната посока? Трябва ли или не трябва Бойко Борисов да е премиер? Лично моето мнение е, че не трябва да бъде премиер, след като показва в две поредни правителства, че не умее да управлява държавата. Колкото и той самия да говори, че най-подготвен е, най-добре и всичко, най-най-най. Но това най-вероятно няма да се случи. Някакво се заблуждаваме. Да. А вие, господин Цветков? Да. И да пуснем зрителите? Да. Да, също смятам така, защото видяхме в много от секторните политики, те не се справиха и подаването на оставка е не само акт на това, че загубиха изборите, така да се каже, за президента, имаха сериозни проблеми по министерствата. Да, ясно. Очакваме зрители, които да се включат. Вече предизборната кампания мина. Ако искате, може да говорите каквото желаете, само без обиди, моля ви. Дали имаме зрител? Здравейте! Здравейте! Госпожо, вие сте, говорете! Така, здравейте! Аз искам да попитам дали е възможно Бойко Борисов да стане отново председател на Народното
Не. Министър-председател имате предвид. Министър-председател, да. А като той толкова иска да стане това, той е виновен за тези избори. Еми нека да си плати изборите. Какво е това нахалство от негова страна? Може ли такова нещо? И моето мнение, за да престанат да идват да гласуват тук, тези с двойното гражданство да бъде премахнато. Това искам, за да ни е спокойна държавата. А не навлясите да идват тук да гласуват. Ако това е обида, аз искам да питам, защо не направиме подписка да съберем всички пенсионери подписите, да осъдим Бойко Борисов, дето каза, че сме такива генетично увредени. Да, благодаря ви. Сега дали имаме зрител? Ало, намалете звука на вашия телевизор. Сега, между другото, се сетих за още един фактор, че един известен шоумен пък твърди, че щял да протестира, ако съвсем скоро време парламента не е бил приел мажоритарния вод на два тура. Господин Стоянов, да вие опасявате ли се, че Слави Трифонов може да обгради парламента с песни и танци, за да протестира и срещу правителството на... може да бъде използван срещу вас един вид? Много малко хора харесват тази музика, която той пее. А и самия факт, че вече неговото предаване е паднало гледаемостта му, рейтингът е под 5%, не смятам, че той може да се вери. Просто има явно някакви болни политически амбиции, както му беше казано и от нашия лидер, да се направи партия, да участва в изборите, да види реално колко хора го подкрепят, като иска да променя, да влезе в парламента. Има си законен начин за промяна. Стъчкуването, излизането, фърлянето на камъни и развалени домати, крещението, махането на плакати, според мен не е начин да се решат проблемите в държавата. Не смятате ли вие така? Ами аз изпитвам за мненията, сам не изказвам. Ето сега зрител ще чуваме. Да. Здравейте! Здравейте! Кажете! Обадвам се за първи път. Ами гледам няколко години и съм ваш съвържени. Даже бях председател на комисия от Патриотичен фронт. На изборите. Сега слушам, искам отдавна това да го кажа. Сега говорите как ни управляват тези последните 26-7 години. И как ако сме ние, ще управляваме по другия начин, по народния, както и аз го искам. Но, що никой ни обясни на народа? Почва моя, обяснете на народа. Аз ви обяснявам, обаче не ме чуват. Че това, което те вършат, го вършат по външен диктат. България трябва да бъде закрита. Още 10 години. Пълна. България трябва да изчезне от картата на Европа. И тези, които управляват 4 години, те са бяха СДС, БСП, тези турците, ДПС, и все по-се не стана ГЕРБ. И сега ето, казвам, ето давам пример, защо е така. Казвам, образованието заминава. Ами заминава, то е по план. По план. Благодаря ви. Коментар, ако имате някакъв. Ако не, да чуем следващия една зрител. Да чуем следващия. Ало, здравейте. Здравейте. Значи, интересувам, а кога ще има осъдени министри от предишните управления, които крадаха България, то безобразие. Благодаря за вниманието. Това въпрос, поред мен, трябва да отправим към главния прокурор. Той е който решава кой да бъде обвинен, кой да бъде съдебна даден на съд. Система е независима, нали? Абсолютно. Съдебна система да е независима и не се влия от парламент и от, нито от правителство, макар че парламента променя законите, така че е индиректно. Но... Еми те следят за спазване на законите. Лайт мотива, основната идея, центъра и ядката на така наречените реформаторски партии беше именно в смяната на прерогативите, на възможностите на прокурорите, на засилването на тяхната власт, на повече законност и така нататък. Сега тези партии не влязаха в парламента. Означава ли това, че българите не се вълнува толкова много от техните идеи?
Българина въобще не се вълнува от техни идеи, защото техни идеи нищо не променят. Самия факт, че Христо Иванов беше почти година министър на правосъдието, какво промени, освен да раздели Висшия съдебен съвет на две колегии. И сега много по-лесно може да бъде изгонен един прокурор или един съдия, т.е. с много по-малко гласа. Т.е. той намали независимостта на съдебната система, вместо да я увеличи. Това направи. Аз като специалист мога да кажа. Така че добре. Да бяха направили нещо, да си види. Ясно. Зрител, добър вечер. Ало, добър вечер. Госпожо, вие сте, говорете. Еми, ти искам да бъде Кобонисов да управлява. Искаме Корнелия Нинова и затова сме гласували за него. Няма проблем, госпожо. Гласувайте си за който искате. Това е свободата си. Гласувай за който искаш. И ние по принцип сме против ДПС, а ние сме против начина, по който българските турци и мюсюлмани гласуват, все едно нямат свобода. Еми едно село, дето се вика турско село. То в България турски села няма. Има само български села, в което живеят български турци. Е хубаво да как да речеме от 200 човека не се намери един да гласува за друга партия. За зелените, примерно, или за някакви еколози, всички гласуват за ДПС. Значи, това е големия проблем, който тормози, дори и мен ме тормози, че в крайна сметка тия български турци, те разум нямат ли да се замислят, абе чакай малко, бе, аз първо съм българин, защото живея в тази държава. Второ съм европеец, защото в крайна сметка България е част от Европейския съюз. И чак трето, четвърто вече е далечен турски происход. Ами има български турци, които са дошли в България преди 400 години. Значи в Америка един човек отива, живеят 100 години, ражда му се сини и сина му вика, аз съм американец, нямам нищо общо с Италия или с някой друг. Точно. А тук има български турци, които живеят по 400, по 500 години в България. Да. И те все още твърдят, че са турци. Значи Турция е една отделна държава, там се живеят по един определен начин. А българските турци, това са европейци. Но това е една много сложна тема, по която би трябвало да се проведе дори кръгла маса и точно обсъждане. Значи социолози, историци, народопсихолози, хора от медиите да се съберат и да решат, абе чакайте малко сега, тия български турци, българи ли са или турци, защото се получава, примерно да речеме, американски евреи, също интересна теза, те американци ли са или евреи? Ако са си американски, американците си останат американци, защо са евреи? Значи, който искал да отиде в Израел да живее, приемаха. Да, отиде, да, и отива си и си живее и става евреи. Нали? Добре, но това е много сложна тема. Отиваме към края на преданието. Зрител. Ало? Да, кажете. Добър ден, да ви попитам, като толкова говорите за ГЕРБ, Корнелия Нинова, вашия, как да го кажа, Валери Симеонов, иска да прави управлението с БСП. Възможно е, да и. Как е възможно? Той го каза. Това на какво прилича? Аз казвам възможно, защото не съм Валери Симеонов да ви отговоря на този въпрос. Е, и какъв е проблема? Да се съберат ГЕРБ и БСП. Моля? Какъв е проблема, казвам? Не мога да повярвам, че го казвате това. Вижте сега, значи Патриотичният фронт, Валери Симеонов и Каракачанов са абсолютно свободни личности, които могат да вземат решение за своята политическа сила. Това се едно аз да отида при Ахмед Доган и да му кажа, знаеш какво, ДПС не ми хареса сега, как тук са се сълзили с БСП. Я спрете да сте с БСП, ми почнете вече да сте с Воля или с някаква друга партия. Значи Симеонов и Каракачанов имат глави на рамената си, да си мислят, да правят сметки, да правят размишления. Аз не съм нито един от тях двамата. Това, което аз казах в началото на предаването, беше следното, че ми направи лошо впечатление как дори и привърженици на ГЕРБ се отнасят грубо и обиждат Корнелия Нинова. Значи, вижте сега, не може ти така по този начин за една българска жена да говориш с лошо. Която и да е тя, дори на която и да е партия да е. Нали? Можеше ГЕРБ жена да е начел на партия ГЕРБ. Ами трябваше ли да обиждаме по този начин в социалните мрежи и на други места Корнелия Нинова? Затова много ви моля, друг път, когато има предизборна кампания, не дайте да обиждате Корнелия Нинова, просто защото не трябва да се обиждат българските жени. Сега дали е мезлител на телефона, здравейте. Добре, че в предаването може ли да ме свържете? Вече сте свързан, говорете. Да, добър, кажете. Добър вечер, господа. Значи имам един въпрос към двамата господа, които са при вас. Значи точно по темата, какво правителство е нужно и полезно за България. Според мен правителството е нужно на България без премиер Бойко Борисов. И въпросът ми е към двамата господа да отговорят
ще удържи ли думата си господин Валери Симеонов, когато каза, че при кабинет на Бойко Борисов 3 е възможен, обаче без премиер Бойко Борисов. Ще удържи ли думата си господин Валери Симеонов? Аз също съм гласувал за Патриотичния фронт. Да, благодаря ви. Зрител? Ало, сега чувате ли ме? Да, научете се да изключате звука на телевизора, когато се обаждате. Ало, дали ме чувате? Добър вечер. Добър вечер. Господин Ангелов, обажда се Цоци Стенов от Ловишко. Чудесно. Какво правителство е нужно и полезно за България? За България е нужно и полезно правителство с състава да влизат граждани с морално-нравствени качества, каквито са вашите гости тази вечер. Аз имам познавам някои, няма да кажа, защото познавам едно лице от присъстващите. И твърда, че е с морално-нравствени качества. Да. Лично аз го познавам. Сигурно за господин Стоянов става въпрос. Такива са нужни и то млади хора, не такива не склерозирали пенсионери. Айде, всичко хубаво, лека вечер. Да. Господин Стоянов, аз смятам, че вие ще бъдете едно отлично попълнение за Министерство на отбраната, което искрено ви го пожелавам. Защото аз не се притеснявам да желая на моите познати и приятели доброто. Благодаря. Сега дали имаме зрител на телефона? Здравейте. Ало? Да, кажете. Искам да се включа, може ли? Да, вече сте включен, говорете. Да, добре. Извинявам се, господин Вович. Може ли за правителството да гарантирате, че ще бъде демократично, ако влезе в Патриотичния фронт ВМРО. ВМРО каква организация на господин Вълиш? Това е фашистка организация. И господин Каракачанов да не си прави иллюзии, че като влезе в правителството, ще почне си бандъшкин бето нагоре, надолу да командва. Ясно, само моля ви, без казвай, обидни квалификации. Трябва, да, повече уважение трябва да имаме към хората. Сега дали имаме зрител на телефона? Здравейте. Здравейте, телевизия СКАТ ли? Да, кажете. Дали бих могъл да се включа в предаването, ме интересува. Ами, как мислите, в 21 век, мисля, че връзката по телефон е нещо естествено и лесно, така че вече сте в ефир. Тези малко трудно се свързах се, пак напирам ви поне 20-ти на пъти. Не, вече сте в ефир. Да, в ефир сте. Значи, бих искал да кажа по въпроса за правителството едно-две изречения. Mm-hmm. Не е важно кой ще ръководи това правителство, въпросът е какво ще направи то. Не е въпросът само в повишаването на доходите, на пенсиите и така нататък. Не смятате ли, че трябва коренно да се промени икономическата политика? Да се отнеме, например, златодобива от Дънди Прешъс Металс и приходите да влизат в българската държава, в БНБ да речем. Твърди се, учени го твърдят от Минно-геоложката академия и от БАН, че страната е загубила за последните 10 години около 40 милиарда евро. Само за това става дума. Да не говорим за енергоснабдяването, за Лукойл и така нататък. Да. Вижте, господине, вие... Трябва да се брани български национален интерес. Да, вие повдигате една тема, по която господин Хаджийски, Иван Хаджийски, народопсихолога, би могъл да напише още една така дебела книга за съвременната народопсихология на българина. Сигурно би могъл. Да, Смятам, че... Да, прав сте. Вижте, няма да не стигне и 2 часа да говорим за това, че за тия 25 години много хора се заблудиха и си мислиха, че те като забогатеят и като натрупат пари, и като направят вили, апартаменти като закупат в София, имат скъпи лимузини и скатаят и за децата, и за правнуците и ще живеят добре. Значи, щастието на човечеството не е в това отделния индивид да натрупа пари и да стане много богат, а хората около него да измират, да боледуват и да мизерства. Значи, щастието на човечеството е в това благата да са разпределени равномерно до толкова, че да няма страдащи. Защото ти можеш да си облечен в най-хубавия бял чист костюм, с най-хубавата вратовръзка, бяла и най-хубавите бели обувки и да излезеш от дома си и да попанеш в най-дълбоката и мътна локва и да станеш на нищо. Същото и с богатия човек. Той в дома си има
има лимузина, има апартамент, има вила, има сметка в швейцарска банка, ходи на Малдивите на почивка и така нататък. Но като прекрачи дома на, като прекрачи прага на дома си и като измине само 100 метра и минава покрай човек, който бърка от кофите и вади някакви такива вмирисани яденета и се храни. Е, кажете ми, ти може ли да си щастлив, може ли да си доволен, може ли света около тебе да е празничен и красив, когато ти си в лимузината за 100 000 лева, ама минаваш покрай учителката си или учителя си от основното училище и гледаш как ядат хляб с черви от кофите за буклук или бъркат по кофите и ръцете им са мръсни. Значи, или всички сме щастливи, или всички вярваме в Бога и в трудолюбието, или просто тази система не действа. Защото не може ти да си щастлив, а хората около тебе да гният и да гинат. Така ли, господин Стоянов? Или може би не съм прав? Значи, как да ви кажа? Това, което го казахте, това беше идеала на социалистическото общество, на комунистическото общество. Просто то няма как да стане. Просто трябва да направим така, че дето вие казвате да няма хора, които да бъркат по кофите. Тоест, те да бъдат, нали, ще има богати, ще има бедни. Всичко зависи от това колко инициативен е човек, колко енергия той влага в развитие на собствения бизнес, колко този бизнес е успешен, виждат понякога и ултра големи компании фалират. Просто трябва да направим така, че минималните доходи на хората да бъдат такива, че те да могат да живеят нормално, да има там някакво апартаментче или фургон или какво ли, да живее вътре, да може да си плаща телевизора, да си плаща тока, да си плаща лекарствата, осигуровките. Това трябва да направим. Дай Боже това да постигнем. А вие, господин Светков, накрая какво ще кажете? Мога да добавя нещо за добива, че от България не се изнася злато, а се изнася златен концентрат, който е в, се измерва в тонове. И там златото не е най-ценното, а са по-ценни редкоземните елементи, които са вътре. А за, на държавата се плаща за грам или за килограм злато и доста така на пазарите и на борсовите цени на тези редкоземни елементи са доста високи. Господин Касабов, моля ви, завършете предаването. Сега за сега пътя на България се очертава да мине през патриотите. Разбира се и през ГЕРБ. Ако това се случи. Ние сме на ход. Всичко зависи, разбира се, и от партньорите. Ще направим всичко възможно да изпълним голяма част, ако не цялата програма, която сме обещали. Знаем и вие знаете, че ние можем и знаем как да го направим. Зависи от обстоятелствата и дядо Боже. Бог да пази вас и майка България.